Здравейте, аз съм Роз и сега ще ви направя ревю на двете си нови кукли от Барби Фешанистас. Тази ниската се казва Син Брокат, а тази се казва Приказно Синьо. И така, първо ще започна с, да покажа звънкотията на тази, която е Син Брокат. Нейната котия е с, чер... с черен картон отзад, на бели точки и отстрани пише фешениста с синьо. И са показани три кукли. И тя е номер 25. А на куклата приказно синьо. Котията и е пак е черна, само че е с бели раета. И пише с бледо розо с отстрани. И ето как изглежда снимката. И тя е номер 29. И двете коти изглеждат еднакво отзад. Показана е цялата колекция от кукли. Така, сега вижте какви са размерите. Ще ги сложа една до друга. Ето как изглеждат. Тя всичко... високата е съвсем малко по-висока от Барби. От... Ето това е оригиналната Барби. А, това е дебела Барби. И паднаха. Ето и как изглежда ниската със сравнение с нея. Барби е една глава над нея. И сега ще махна тези двете, които всъщност дебелата и нормалната са си с една Височина. И така ще започна с син брокат. Тя е ниска, кожата и е черна. Носи тази бяла рокличка с сини зашивки и също така с черни зашивки и с сини и черни орнаменти. Ето как изглежда. Ето как изглеждат нейните обувки. Те са като черни боти. С малки токчета. И с... изглеждат като скришки, на които има малки кръгчета. И отдолу пише Б. Така, ето как изглежда в лице. Тя има само малки а, сиви сенки, очите й са жълтеникави, неното червило е бледо розово, има тези тюркуазени, по-скоро светло-зелени обици и черна къдрава коса, вързана на една опашка отзад и е, горната опашка е вързана на отгоре. Изглежда като две опашки. И има няколко червени кичурчета. А ето я и пролетно синьо. Тя има ето тази буска на розови и тюркуаз, съвно светло-зелени раета, която е малко лъскава има тази дълга пола, която а, и се слага малко над кръста, защото кръста е някъде ето тук. И нейните крака са малко по-високи. Полата и също е светло-зелена. Тя има ето тази гривна, като светло-сини топченца. И нейните обувки пак са с малки токченца в розово. И тя има е къшки, но няма нищо нарисувано на тях. Токченцата й са остри. И ето как изглежда нейното лице. Мисля, че тя не носи грим. Очите й са кафеви. Има много бледо розово червило. Косата й е къса до рамената и е много къдрава. И е желирана още от кутията. Вързана е на опашка от страни. Ето. Ето така. Тук. Ето как изглежда. И на още една ето тук, която се скрива от другата коса. Надявам се това ревю да ви е харесало и за още ревюта на кукли Барби, Монстър Хай, Ever After Хай или Малкото Пони, може да посетите канала ми.